Сега предстои да направим ето този комплект от колие и обици, които са изработени от маниста багрен нефрит с размер 6 мм. И техниката, като която ще ползваме основно, е интерпретация на плетка под прав ъгъл с 2 игли. В случая обаче няма да ползваме игли и нишки за плетене, ще ползваме тел за низане, което е един възможен вариант. Телта, която ще ползваме е Tiger Tail с дебелина 0,38 мм и тъмносин цвят. Tiger Tail е направено от три нишки, стоманени, които са пресукани една в друга и имат отгоре силиконово покритие в съответен цвят в случая. Така, трябват ни за да изпълним целият проект са ни необходими 3 парчета тел, 2 от по 20 см за обиците и едно от 30 за висулката. Значи, вземаме си по-дългото парче, какъвто ред. Не се опитвайте да разделяте манистата и да ги редите по някакъв начин, те са шарени, това е идеята, да са шарени. Просто нанизваме 3 маниста. След което вземаме още едно манисто, четвърто, в което кръстосваме двете нишки. И се получава това нещо. Стягаме додолу, като внимаваме да се държим краищата изравнени. Виждате какво четвъртито мотивче се получава, затова се казва плетка под прав ъгъл. Това е идеята. Изключително полезна плетка, която дава много възможности. Следва да нанижем по едно манисто на всеки от краищата. След това вземаме едно трето, през което кръстосваме манистото. Кръстосваме теловете. И стягаме хубаво и здраво. Продължаваме така, докато нанижем общо 12 маниста. И получаваме това. Сега следва да го направим обемно. И това се случва, като тези два края ги срещнем в първото манисто. Ето така. И стягаме до край. И се получава нещо като топче. И сега промушваме единия край 2 маниста напред. Повтаряме там, откъдето е минавала тело. 2 маниста напред. Така. След което другия край го премушваме през едно манисто напред и съответно двата края тел се срещат. И се получава това нещо с дръжка. Сега отново нанизваме стопера на едната нишка и срещаме през стопера. Така става най-елегантно и прибрано това затваряне. Срещаме през стопера и стягаме до край. След което трябва с плоските клещи, от върха на плоските клещи, да фиксирате стопера, което значи да го стиснете до край, така че той да се сплеска и да спре да мърда.
топчето ни е готово. Надявам се. И режеме телта до край. Готово. И после просто трябва да го нанижем на колието. През център ли го нанизаш? Да, през центъра. И готово. Остава само да си закачим колието. Може да се носи с почти всичко. Сега, обиците ги стартираме по същия начин. Само, че тук трябва да нанижем 9 маниста. Вземаме едно от късите телчета и следваме схемата, но започваме с 9. Много важно да го държите в центъра, за да може да ви е по-лесно. Абсолютно същия принцип, само че идеята в случая е да направим едно малко по-малко топче, за да го използваме за обиците. И за това Окей, значи вземаме едно телче с суше, което е дълго 50 мм. Нанизваме манистенце. Тези топчета, които ги направихме вторите, те имат две страни с по 3 маниста и много други страни с по 4. Прокарваме телчето през средата на 3 маниста и го изкарваме от другата страна през 3 маниста. И отгоре слагаме още едно манисто. Притискаме, хващаме, телчето е така. Хващаме плоските клещи, сгъваме така, максимално близо до манистото. След което изрязваме цялата излишна тел, която е над сантиметър. Да, така е добре. Сега трябва да изрежеш телта, което е над сантиметър. Трябва да оставиш 1 сантиметър приблизително.